тежка болест. Тогава Чарен пастор. Чарен казва Сергия сина. И брат такова да правят, като овчички пак отива. Внимавайте, защото това са Божии мъже. Това са Божии синове. Нека Бог да ги благослови. Бог да благослови и вас. Онези, които останаха от към Датан, Библията казва, че земята се отвори. Да ги погълна всички. Обаче те не разбраха този урок. На другия ден продължават да роптаят. И сега четеме тази история. Затова малко въведение имаше, за да може да разбере. 44 стих. И Господ говори на Мойсей и казва: оттеглете се от това общество, за да ги погубя в един миг. Но те паднаха по лице. Спокойно. Джан се казано. Йогвиш. Рабреката. Тогава Мойсей казва на Арон: разбрахте ли нещо? Или малко смущение имаше, няма. Същата работа става и на други ден. Мойсей! Дърпай там, които се слушат. Остави ги за момент, аз ще опратя. Но сега виждаме нещо друго. Нещо важно. Нещо прекрасно. Нещо, което ще даде сила на църквата, за да отидем всички при Христос. Мойсей каза на Арон: вземи кадилницата си, сложи в нея огън от олтара и сложи на него тамян и иди бързо при обществото и направи умилостивение за тях, защото гняв се излева от Господа. Морът започна. Знаете ли какво се случи реално? Господ започна отзад, които бяха последни, започна да ги убива. Падаха. Шупун пада и умира. Мойсей вижда. Веднага изпраща Арон. Ники, бягай веднага. Веднага скъсай си дрехти, почвайте да посуди за хората. Това са истинските деца на Господа. Те не искат омраза, те не искат отмъщение. Те викат: милост, Господи Исусе. Алелуя, нека Бог да ни благослови. Нищо, че са били против тях. Нищо, че са говорили бе, братите. Какво да правим? Кой се нарнява? Нека Господ е от към нас. Амин. Вземи кадилницата. Кой е кадилницата? Това са твоите молитви. Това са моите молитви. Това са нашите сърца. Обаче Господ каза: в кадилницата, сърцето, служи огън от моя олтар. Амин. Арон направи, както каза Мойсей, завтече се сред обществото. Ето морът, смъртта беше започнала сред народа и той сложи тамяна, направи умилостивение за людите. А когато застана между мъртвите и живите, морът престана. Амин. Умрелите от мора бяха 14 700 души, освен ония, които вчера бяха умрели поради делото на Корей. И Арон се върна при Мойсей до входа на шатъра за срещане, защото морът престана. Амин. Изключи го или го дай на мен, аз много бързо ги изключвам. Отделен живот. Свят живот. Живот без компромис. И когато идва вече смъртта, когато идва проблема, когато вече идва температурата, идва грипа и няма никой около тебе, няма лекари, няма нищо, вечерта в 1-2 часа, ти си този, който със своята кадилница ще застанеш по средата и ако водиш свят живот, смъртта ще отстъпи. Амин. Нека да бъде слава на Господа. Това работи, брати и сестри. Затова Дора каза вече да каже, че това работи. Чистотата и светостта в нашия живот работи заради кръвта на Исус Христос. Амин. Компромисите ще те върнат назад, но това, което Господ ти каза тази вечер, е, че Божията слава ще дойде върху твоя живот и ще видиш реално чудесата на Господа.
Когато тези два мъже се помолиха, смъртта спря. Четвърта глава на царете, четвърти царе, четвърта глава, имаше един Божий човек, който се наричаше Елисей. Той обикаляше за благовестие на хората да бъдат спасени. Минаваше през една страна, която се наричаше Сонам. Тя беше невярваща държава, езическа държава. Но Господ обича и тях. Слава на Бога. Молите се за тях. Брати и сестри, минавайки през един от градовете, една жена забеляза, че това са Божии хора. Казва на мъжа си: хайде им направим една стая. Когато минават от тук да влизат в стаята и да преспиват. Няма проблем. Проблемът беше само, че жената нямаше дете. Беше ходила при лекари. Беше ходила при гадачки. Беше ходила при мага там, при магьосника. Всичко беше дала, но нищо не й помогна. Човека влиза в тая стая, прие, хапва там, отива си, другата година пак идва и тя пак го посреща и казва: ела, Божий човече, влез, починете си. И когато влиза Елисей, той казва: слушай, жена, Господ ми каза, че до година ти ще държиш в скута си едно мъжко дете. И така стана. И така стана. И на другата година детето се роди. Нека да бъде слава на Господа. Детето почне да расте. Обаче един ден детето отива при баща си на нивата и баща му казва: лягай тук, почувай, ние ще увършаем житвата. И когато детенцето легна да спи, дойде една змия, го ухапа и детето умря. И майката започна да плаче. И се обърна и казва: Господи, какво да направя? И тя казва: изпратете веднага слуги да отидат при Елисей. Отиват слугите при Елисей и казват: дойди бързо, защото детето е дошло. Елисей изпраща Гейзи, обаче Гейзи живееше живот в компромиси. Отива, моли се за детето, съкръщавам тази история. И детето не може да се изправи. Тогава жената казва: бързо ми дайте едно магаре, дайте ми двама-трима слуги и докато отидем до Божия човек, ще мълчим всички, защото става дума за живот. Амин! И днес е въпросът на живот и на смърт. Много хора погиват в квартала и Господ казва: вие ще отидете и ако сте осветени мои съдове, аз ще ви употребя. Защото във 2 Тимотей казва: ще има много съдове за почтена употреба. Нека Бог да благослови тази вечер от участие. Има много души, за които трябва да плачем, за които трябва да отидем и да ги извадим от смъртта. Има много хора, които са в пиянство, има много хора, които са в прелюбодей и се предават тялото си, той не знае какво прави. Има хора, които не могат и не искат, но Господ ще